Хора, тук имаме зайчета. Тук имаме едно бяло зайце с червени очи. Тук имаме пак зайчета. Ето едно черно, едно жълто. Тук едно малко жълтичко. Тук имаме много жълти. Тук имаме 3. Там вижте коста. Много. Тук сме при пауните. Ето ги. Плалунчо! Ето го там, който кълве. Ето го. Тук имаме патици. Вече са пораснали, бе. Тия патици. Тук това са гугутки. Ето ги тяжи. Не са някакви гълви са. Не, гугутки са. Добре, може да ти знаеш. Тук имаме кокошки. Там имаме токачки. Токачки. Ето токачки. Бели. Всякакви фиато. Тук има пак кокошки. Тук едни рошки. Едни рошлячки. 2 рошли кокошки. Тук имаме кокошки. Джинкили са това явно. Тук имаме един петел. Тук мисля, че е празна. Не, тук те влизат в тази клетка. Така. Там цялата им свободна. Тук имаме пак кокошки. Ето. Тук кокошки, там кокошки. Тук. Там пак има кокошки, хора. Ето, ще ви покажа. Ето, вижте, пак кокошки, гледай. Тук само кокошки има. Там вече няма да има кокошки. Тук имаме 2 празни клетки. Тук ето 2 такива празни клетки. Майко, тя са пораснали патици. Те миналия път беха по-малки, а сега са пораснали. Вижте ги. Тия видове са малки, ама вече са пораснали. Или са ги преместили, не знам. Хора, тук имаме тази празна клетка вече. Няма гъски, махнаха ги гъските. Да, няма гъски, ама има патица. Тук махнаха едни патици, ще ви покажа в шорт, обещавам. Тук всичко е чупено. Няма да гледам. После сме при гълъбите. Мам, това за опасна изус. Това пъти съм ходил тук. Добре, айде при гълъбите сега. Как? Тук имаме пак кокошки. Гълъби. Дойдеха всички. Тук имаме кокошки. Тези кокошки. Тук явно да вложат някакъв фазан. Тук в тази клетки имат фазан. Пуйки няма тук. Пуйки не съм виждал. Пуйки и фазан са махнали. Тази цялата клетка тук мисля, че е обща. Не цялата, не. Ама някоя е обща. Хора, са тук кокошки. Тук са кокошки. Пауна. Тук вече сме при пауните пак. Но, това е бял паун и син. Ето. Бял и син паун. Там правят нещо. Ето ги. Моя грешка. Хоп. Ето ги там са. Да не ги притесняваме. Хора, тук сме при Елена. Ако искате, вижте и табелата. Елен нещо. Елен се вижда. Ама Елена не се е прибрал явно и видях една сърничка, ама се беше прибрала. Моя грешка. Прибрали са тия животни. Малко моя грешка. Тук има ватус, ама са го махнали. Тук явно ще влагат ново животно.
Не знам още, няма табела. Вижте. Фиу, няма табела. Нито и там. Няма табела. Или се е прибрал някак. Беше навънка, сега не е студено, мокро. Приятно време. Няма животно, няма. Тук имаме нови животни, козички, овци или какво е там? Агне там. Това вика, че е агне. Той чудо. А това е коза и това е коза. Да. Ето клетката с бизона, ама го няма. Ако беше тук, ще се види. Защото вижте каква му е голяма дупката. Той не може да си събере вътре. Ето тук имаме понита. Пони! Какво прави той животно? Едно яде тук. Това се чеша, това гледка, а това и то гледка. Чудих какво става. Добре, да не ги прекъсваме, хора. Да си правят какво си искат. Та пак! Шундър така да си изрежа. Айде, бегай, бе. Хора, тук имаме и маймуна. Маймуна. Тази маймунка се седи кротичко. Другата нещо скача, рипа. Дива маймуна. Чакай, тук не се вижда. Ето една така маймунка. Не се вижда се преди. Ето я. Хора, тук имаме кокошки. Ей, кокошко! Токачки ми? Не, това са малки кокошки. Джинки. Джинки явно. Да, това хора са джинки. Мисля, че това са джинки. По-малки са от другите. Или са малки кокошки, не знам. А тук имаме най-яките животни. Базикам се лъва на яка. Тук имаме папагали, човек. Е, тук са папагалите. Папагало! Ето го, ето го. Да отиваме при мечката. Хора, ето я и мечката. Ето я, ето я, ето я. Мечко, мечко. Много я... Мед ядеш ли, ма? Я казвай, мъж или момче или се онова малкото. Хора, тук имаме едно друго. Мечка. Ето и тази другата. Не мога да видя, защото слънцето ми прети. Да продължаваме с дивото прасе. Ето го, ама мирише на гад. Хора, моя грешка. Добре, при прасето да не снимам, оти ще замериш на оврата. Да тръгвам. Хора, и лъвовете са излезнали. Имаме късмета. Ето го мъжкия, там спи. Прозява се. Той само спи и гати мързеливия лъв. Аре, ставай нещо да правиш тука. Стига си лежал пъти. Аре, жената те буди. Вика, айде, ставай, бе, мързелив такъв. Браво, браво, слушаме. Всички ме шутат. Всички лъво ме шутат мене. Айде, ставай пък ти. Лъвчо. Ето лъвицата. Тя се легна. Това какво прави лъв? Тук само гледа сцената и прозира в тия животни. Само гледа сцената.
Добре, хора, продължаваме с другите животни. По моя грешка. Това животно е много забавно. Пак е гонска мара. Там е клетката на лъвовете. Иначе не е много голяма, малка е. А в София би ли сте направили разлика между София и Благоев в клетката? Хора, тук имаме богливо свинче, ама никога не излиза. Само един път го видяхме как излиза, ама се прибра. Няма, то никога не излиза. Хора, лисицата видяхме, да не видим чакала. Той излиза, ама не много, да. Сега. Лисица! Добре, хора, продължаваме с другите животни. Сърничка. Сега сме при чакалите или при вълците. При чакалите. Вижте и други има. Те са две. Хора, тук имаме чакал. Ето табела. Златих чакала, ама са яли кокали. Ама са ти отидели, не знам какво е станало. Хора, няма ги вълците! Избегали са. Явно. Къде бе? Къде има хралупата и тя? Да. Вълк, чакал се е прибрал. Чао, животно. Това ме греша, хора. Ето тези животни, където ги видяхме преди. Същите беха, ама не ги виждахте, защото имаше, вижте, слънце. Вълците не излезнаха. Хора, това животно е най-малумното, защото ти дава срамен звук. Бегай, бегай, бе! Хора, тук явно има мухлон, ама се е прибрал. Да. Да, прибрал съм. Хора, тук бехме преди при еленчетата, които ги видях. Ето ми клетката на лисицата. Аз ако ви показвах лисицата, преди дойдехме на еленчетата, те са били хем тук, хем горе. Да. Хора, тук имаме кози. Камерунски кози. Ето, там има едно бебе. Той още не ходи. Тази черната ходи по мене. Там е ламата. Добре, отиваме при ламата, хора. Да. Точно при ламата. О. Тя какво прави? Едната тук яде. Добре, айде да им прекъсвам работата. Чао. Ей, ламо! Мързия да плюе. Чао! Хора, и видеото... Тихо бе. Не, свърши, сега ще ви покажа една картина и после свършва. Добре, нека да слизаме. Опа, моя грешка. Хора, сега сме при планетата, там да сливаме по стълбите картината и се тръгваме. Хора, тук слизаме и
И още малко свършва видеото. Хора, ако виждате една картина, абонирайте се за канала. Хора, сега ще ви покажа. Първата картина е на маймуна. Мамуна. Втората е на паун. И третата е на най-якото животно. Имате 5 секунди да познаете долу коментарите. 5, 4, 3, 2, 1. И това е лъв. Който е познал, печели. Да. И хора, видеото свърши. Ако можете, абонирайте за канала. Това видео беше хубаво. Дано ви хареса лайк. И сега хора, затваряме вратата на зоопарка. Ето, затворихме я. И сега свършва видеото след малко. И хора, видеото свърши. Мене чао.